малко. Здравейте, хора. Ние ще си имаме клип с Жак 225. И ще оцеляваме на... И ще оцеляваме на меден месец. Да. В Ада. И да, хайде да отиваме. Хайде, да. Не сложим броничи. Не знам, може да умра, но винаги оцелявам. Нищо. Поне малко ще играем. Хубаво. Охо. И хеливе. Аре да убием един пигмен. Те са лесни, ама ако са в групичка, ако са по 5, 6, ако удариш един нападат, ще нападат. Предупреждавам те. Охо, тук има 4. Приеми. Джак. Приеми. Добре, ето за тебе. Аз не те виждам. Много е тъмно. Ето горе си. Да, ще ги приемам само после. Защото на тема. Не ги докосвай. От всякъде се кача, ще се... Джак има ред. Много лава. И така. Сега ще нападна. Атака! Аре бе, по група са ми на мене. Мъгнах ти бе. Охо, някак моби. Не мога да ги настигна. Yes. Ма идва още един пигме. Взех златно колче. Смокилни Ники, помощ! Помощ бе, наполовин сърчице съм. Поме. Си там стои. Наполовин сърчице. На храна. Да, то не му нападнаха най-много. Добре. Джак, още ли си там? Джак? Да. Още ли си там? Да. Абонирайте се. YouTube и VBOX имам. Сега в кой снимаш? Ще качвам сега в YouTube. И в VBOX може. Аре да паса. Ето та, идвай. Аз съм на 5 сърчица. Поне си взех дини за храна. Чакай, къде си ти? Много е тъмно. Ето. Дере имахме полшанки за нощно заради. Почти ми са напълно живот. Ти напълно живот сърчица си. Ако паднем долу. Тая лава. Аз пиша хоми и смаха. Винаги бягам и чакай тук да Оф, много е тъпо, нещо друго да правим. Лепе. Яко е да играем с медени. Хора, пишете в коментарите, ако ви харесва. Ще спрем клипа на пауза за малко. Здравейте. И пак се върнахме. Хора, пак се върнахме в клипа. Малко на Джак ми звъняха. Трябва да вземе на пържола. Така, сега Джак ела тъпа се да правим мина, да е по-забавен клипа. Искаш ли? Хубаво. Да намерим някои неща. Аре. Не можеш да приемаш, трябва да пишеш кома и да ми. Ти фома ли си? Не.
Стъпан. Аз се да, някъде да премина и близо към къщата. Чакай бе, чакай. Си стой. Си... Абе, аз ще правя мината пак, че... Оф, нямам факли. Аз имам 40 факли. Ще стигнат ли? Ами, сега ще направя... 8. Ти ли ще копаеш или аз? А? Какво? Аз ли ще копая или ти? Аз? Аз ще светя, значи. Ай, давай. Къде си? Опа, не с тази кирка. При тебе съм ни. Аз светвам. Чак, къде си? Ми в мината па аз съм. Мината. Приеми. Коуч, точно за факлички. Ма приеми. Маса, качи горе, че ме пречиш. Качи са. О. Аз го взех. Ще ми трябва коуч. Ти сакрака ми е малко по-добре. Ще излизаш ли? Не знам, ма няма да ритам. Да, нямам. Що? Защото... Аз като вървям ма боли. Добре, качи са пак. Добре бе, качвам се. Сега снимаш, нали? О, мина! Изоставя! Изоставена ли бе? Майч. Спри клипа за нас. Ти спрем клипа пак на пауза. И? Здравейте хора, намерихме айрон. Айрон. Така. 5 айрон само. Дано да не намерим лава, защото там да копаем, чак да копаем. Не, може да има нататък още път. Да видим. Супер. Да, път. Не, няма да копаем. Копаем. Ако ви е харесал клипа, давайте лайкове, ако ви е харесал. Да. И сега копаем мина, но нищо не намерихме. Ще продължим клипа, като намерим нещо по-хубаво. Да, тук сме. И тук сме, намерихме някакво... Пак нещо. Сега има лава и това е. Намерих лапис до... Ко беше то, бе? Лапис лапизур. Намерих много... Джак, намерих много айрон, но нямам достатъчно камъни. Един мой приятел е вкъщи. Да, той се казва Елбото. Робто, да. Като роб на робот. Да, малко смешно. Не знам какво правя. Пиша хоми! Точно моите брони. Сега ще умра, си Ти взема. къде си? Ома, защото опаднах без да исках от лава. Какво има? Айрон доста.
Не, не, доста, но Iron Pack си е се